Обяснях, станах и му заших шамар. Мързане. Видя ли? Е, това е психопат жена. Здравейте, хора, аз съм Мация, не сте добре дошли в новия епизод на Разведник за лисици. Днес за втори път сме тук с Дени от The Boxing Antelope. Какво става, хора? Аз съм Дени. Преди това искам да ви кажа, много ще се радвам, ако отидете и гледате новата ми песен Писна ми и Мацица ще сложи даже част от песента. На хората им писна от реклами в този канал, аз като почна едни мърчове. Едни, които може да намерите ето тук. Не, ето тук, извинявам се. Едни видео поздрави. Промокодове. Но пък песента ти каза, че е готина, така че се надяваме и на вас да ви хареса. Мъци за жалост не участваше в нея, защото беше на море, но обещавам, че в следващата песен ще участва на предна позиция, като в клипа на Азис Хоп, той също там участва. На задна позиция, само Азис беше на предна в този клип. Много ще ви обичам и... Ама чакай сега, защо трябваше да го правиш това? Изобщо не казахме, че за твоя канал може да се абонират ето от тук. Изобщо не казахме и за моя канал да се абонират. И най-важното, не си поставихме такова за лайкове. Ама аз не знам твоите цели за лайкови какви са. Казвам 30 000. 30 000 лайка и да се абонирате за мене, The Boxing Antelope, и за Мъци. Да. А защо показвам там извън кадъра как да се абонират за тебе? Значи днеска знаете на какво ще реагираме. Искаш да започваме, ти вече штракна. Самотната майка и детска учителка Светла Деспотова от София. Е, казаха София. Щях да съм много разочарован и даваха любимия ми актьор в сериала Платения облак Пешо. С не, него не, не, това не беше същия. Как може да ги бъркаш, нали ти е любимия... Това Ивана ли беше? Подиме в някоя квартал. Това със... Ако беше Ивана, това щеше да бъде облак от шампанско и сълзи. Какво стана? Напоследък е крайно изнервена от майка си Весела. 60-годишната продавачка постоянно се меси в възпитанието на своите внуци Лъчезар и Христина. Баба ми много ме дразди. Все едно съм някакво дете. А той изобщо не е! Той не е ли на 10-11? Аз мислех, че това е Христина, а то Лъчезар. Ама то си пише да ме... Е, ама преди да го покажат, не знаех. Защото той е още в една така възраст, дето не е много ясно дали е момченце или момиченце. Абе, баш си мисли, че е момченце. Не, може да е някаква лесбийка. Много обичам баба ми, много е сладка. Много я харесвам. А това не е майката, така ли? Еми, това е Христина! А понякога ми идва в повече. Идва, почва да прави забележки, не пуши, не излиза с момчета. Не пи алкохол, не се другира и всякакви такива тъпоти. Не се бий в училище, не се другира. Предстоят и те първа много по-важни неща, наркотици. Тая баба нормална ли е тук? Не пуши цигари. Аз съм на 18, искам малко спокойствие. Искам малко и показва какво иска. Весела Деспотова е на мнение, че дъщеря и Светла е твърде разпусната по отношение на възпитанието. Това ли е Иванова? Ами да! Ами за да бъде точно Лили Иванова. Много прилична Лили Иванова. Хем качеството е лошо, хем тя се така седи, че не можем да й видим лицето. По тази причина Весела решава временно да се нанесе при Светла, за да въведе по-строги правила. Но Светла категорично оставя ма... Видя ли как замахва? Ли се отнася към майка си? После нещо чудно, че дъщерята иска да ходи и се бие в училище. Ама чакай, Лили Иванова е майката. Аз съм педагог и според мен си възпитавам децата много добре. Това, че тя е деспот. А деспот, защото тяхната фамилия е Деспотови, разбираш ли? А как така майката на майката е Деспотова, майката е Деспотова и децата са Деспотови? Те не трябва ли да са с фамилията на бащата? Заради това, че се ми дава тон живота, се ми казва какво да правя, е няма да стане това с моите деца. Аз искам моите деца да живеят спокойно. Да живеят? Тая не е от София. Защо да ни се меса? Какво има? Баба съм на тия деца. Разпуснала ги на главата и са съкачили. А обувки ли носи? Пантофи ли носи? Защо има пантофи в ръката? Ама наистина да сподвиж как разпуснала ги. Аз не мога да кажа такова нещо за себе си. Я всички мирно. И най-важното, педагог. Какъв педагог си ти, бе? Ме, какво е това образование, бе? 5 години в университета, да. Педагог била. И да преподава, да практикува в детската градина. Педагог. Педагог. Голямо самочувствие. Ми именно. Не. А ниско покритие. Е, това майка ти да ти го каже малко повече. Една седмица по-късно Светла посещава майка си. Обаче вече се целуват, едно не се изгониха. Е, една седмица по-късно. Е, макар че този кадър е много добър. Майката тук дъщеря и се едно я плюе. Ава майка си, за да се сдобрят. 40-годишната жена се надява, че майка и Весела най-накрая ще спре да я критикува и получава. Тя се казва Весела. Майката се казва Весела. Весела Деспотова. Весела Деспотова. Но надеждите й са напразни. Без никой да я е молил,
Весела държи да помогне на дъщеря си при подготовката на лекцията на тема детско възпитание. А тая лекция в детската градина ли ще изнася? Така децата да си възпитате децата. Представям си 6 годишните как ще слушат лекция, дето аз 3 години в университета не се научих да слушам лекции. Аз съм за втора година, имам още време, ще разбера. Можеш ти да не се научиш. Дойдох при майка с мисълта да се сдобриме, да си оправим отношенията с всичките неща, които се случиха между нас, и какво направи? Аз месеци наред се готвя за този семинар. На педагожката, какво самочувствие? Какво самочувствие има та текст ми писала? Тоя текст не го пипае. Аз месеци наред се готвя за този семинар, който е толкова важен за мен. И аз ги пиша тия лекции месеци наред и тя накрая тръгне да ми драска с химикал да ми получава. А то това е единственото копие. Тя на ръка ги е написала и... Педагог. Какъв педагог е тя, бе? Те са с тея, не ли, като чистачка в детската градина, тя педагог била! Не я пипай! На мен ме кефи весела как е застанала на мръщите на някакво. Написала едни глупости по папката, ще се излага там по семинара. Сега трябва да изпея осъдени души. Няколко дни по-късно се провежда педагогически семинар. Това беше тая книга Майка, баща, дете. Това нейната книга ли е? На който Светла трябва да проведе лекция на тема възпитанието като форма на образование. Светла взима със себе си дъщеря си и майка си. А доброволно ли взима със себе си майка си? Аз си представям как тя там тръгва да си изнася лекциите и майката. Не! Не! На семинара присъстват и видни педагози от цялата страна. За изненада на Светла обаче, темата на семинара се променя в последния момент и там присъства господин Красен Христов, който ще представи новата си книга. Ей, ей! Ама пред много скромна аудитория ще я представя тая книга. Това някаква платена реклама ли? Вам съдби на кръста път. Красен Христ. Има ли такава книга в интернет, реално? Не знам, мисля. Майка, баща, дете. Той е придружен от жена си Таня Христова, Весела Деспотова и внучка й наблюдават Красен Христов с огромен интерес. Опа! Е много ясно, щом е нещо, което се противопоставя на дъщеря и тя ще го одобри 100 пъти. И следят всяка негова дума. За разлика от майка си и дъщеря си, Светла едва издържа лекцията на господин Христов. Вместо тя да бъде център на внимание... Носа ли си бърка? Не, почеса се! Това ли са методите и за възпитание? Да се беше изхрачила на пода? Така, показваш, че си доминант там. Светла не издържа психически на провала от лекцията и на финала изпуска нервите си. Всички присъстващи са крайно изненадани от случката. Тя шамар ли? Не знам, ама точно тя да ти подготви лекция за възпитание на младото поколение. Айде, моля ти се. Толкова книги сме представили с жена ми. Поредната книга представяме и в един момент случва този цирк. Според мен това е образ, който се опитва да ни покаже Юли Тонкин. Аз сега ще да попитам, това е някаква такова секта ли е някаква? Майка, баща, дете ли, да, сектата на семейството. Аз съм човек с престиж, не мога да си позволя такива неща да се случват. Всички писатели сме такива начи. А веро, че ти си писател. Как? Хора с като прост влогър. Е, сложно устроени сте, вие влогърите, но не колкото нас писателите. За мен това е някакъв тип завист от по-обикновените хора. Ето! Значи хората се делят на обикновени и писатели. Аз слава богу, че заради коронавируса нямах физическа премиера и турне на книгата, защото обикновените хора щяха да ме разпокъсат. Неговия успех не може да приеме ли? Тя през цялото време стоеше и го гледаше и се мусеше, час и половина я гледах как стоеше и правеше някакви грозни физиономии. Да. Чакай се, ядоси директно върху книгата. Ма книгата дето е над 5 метра от нея и тя точно в баща. Какво ще ми... всички ще ме гледат какво? Той се го заслужава абсолютно. Господин Кристо ще ми говори за семейни ценности, за любов и за щастие. Плюс това знам нещо, което никой не знае. Това е. На гости при Светла... Оле, това. Ами, не знам, но това е. На гости при Светла пристига най-добрата й приятелка Изабела Донова. Ама в този епизод много ме напрягат с тия фамилии. Много рязко ми идват всички. Изобщо не ги помни, аз никога не ги помня. Аз едвам запомнах Весела, защото тя е главният герой за мен в този епизод. Значи аз от всичките епизоди помня само Райчо Африканеца. Манева. Ох, Котио. И Наско, дето бие хора за пари. Друг никой не помна. Йоля, дето играеше лекар. Сега, че той е Красен. Последната минута ми го се набута с връзки на семинара. Говори ми един час някакви си за семейните ценности. Защо ни показват това, което ние в предишната сцена видяхме? Много е безсмислено. Ти прави тикток танци. А дето аз си писах толкова време лекцията, знаеш?
Да. Изобщо не можах да си я прочета от този идиот. А те не се ли бяха събрали за нейната лекция, въпреки че то е една публика 10 човека? От тия 10 човека, трима и бяха роднини. Да. Не, какъв е този... Включително и нея, значи майка и дъщеря и тя. И какъв е този маркетинг, господин Красен Христов, не можеше ли пред по-широка аудитория да си представи книгата? Какво най-много 10 продажби да има? 7 човека, ма явно са от тия писателите, не от нас обикновените. Ами най-накрая пообяснях. Разбираш ли? Побеснях, станах и му тъщих шабар. Мързане. Видя ли? Е, това е психопат жена. Мързане. Да се смекате анимационен герой. А не, че аз мога да го коментирам това. Хвърлях му книгите там. Не. Касах му лиси, той те направо ме изкара извън нерви. Мале, тази Светла е направила страшен цирк на този семинар. Абе, тук всичките говорят с някакъв диалект. Страшен цирк направила. Много ъта слагат в думите. Искаш да кажеш, че в страшен няма ли? И баш с този Красен се е разправила, по който са луднали всички мами във форума. Беге, мама, там всичко е от до написано и разнищено по психологически. Светла си мисли, че случката от семинара с Красен Христов е забравена. Но това не е така. В яслата се раздават местата за следващата година. Аз си я представям Светла как идват децата и казват: госпожо, свърши ми лепилото, как да си залепва ветки тя? Чакай, че се замислих за това с плюенето и се сетих, че тя като ходи да праща неща по български пощи, дали е близо за това. Целият плик укъпва. Двете жени отиват към кабинета на директорката на детската градина, за да разберат причината, заради която Даниел е отхвърлен. Здравейте, аз съм Изабела Донова, майката на Даниел, който трябваше да бъде прият другата седмица във вашата детска градина. Днеска получих това уведомително писмо, че няма да ми приемате детето. И това не се ли случва доста често? Аз, доколкото знам, е трудно да те приемат в детска градина. За какво става въпрос? Аз не Светла знам. Светла беше обещала, че детето ще... Ама виж как тя обяснява: здравейте, аз съм Еди, коя си, детето ми трябваше да бъде прието, но не е прието. Ето това е директно като... За какво става въпрос? Ми не чули, бе? Не ли говорихме с тебе? Извинете, ще ви прекъсвам. Вие не сте ли онази госпожа, която вдигна циркове и пътърди онзи ден на представянето на книгата на съпруга ми. А тази по откъде дойде в детската градина? Еми не знам, от онази е вдъгнала циркове и пътърди в детската градина. За която говорихме преди малко. Да. Аз съм дигнала нити циркове. Добре, извинявайте, да, вие не дигнахте цирк, вие му бихте един шамар. Лисица. Чакай, лисица. Скъсахте записките и провалихте цялото мероприятие, но не, нямаше цирк. Тя не изчака ли да свърши мероприятието като цяло, преди да му бие шамар? С мъжа ми мисля, че сме направили повече от достатъчно за тази част на детска градина. И това, че тази истерична жена, която вдига панаири... Истерично вдига панаири! Ая вече ще си пръскам панаира! Според мен се отиши в някакво българско село, някъде много далеч от София, събрали се всичките сравнително млади хора и весела. Се ги докарали тук и затова всичките имат такъв диалект. Този ден и губи, работи тук, това не е нормално за мен. Аз не мисля, че подобен истерик трябва да бъде педагог и ще поговоря с майките, за да може тя да бъде отстранена. Заставам на нейна страна, защото жената наистина се държеше много истерично и не трябва да преподава на деца. Да пръска панаира и те не изгонат. Отговорете в коментарите колко ъта има в думата панаира. Една седмица по-късно, Светла е извикана в кабинета на директора на частната детска градина, където работи. Резултатът от тази среща няма да се хареса на Светла. Мисля, че трябва да се разделим с тебе. Мисля да те уволня. Те гаджета ли са били? Да, уволнявам те като моя любовница. Проблема не е в теб, в мене. No more Caesars. Защо да ме уволняваш? Нали си доволна от мене? Виждаш децата колко ми обичат, че не могат без мене. Добре, в този контекст, дето аз карах на статна диалога, влиза много интересно. О, не. Така се започва и Сандев и Стела така правят. Карват сексуален контекст в тия. Какъв сексуален контекст? И като се почне... Родителите ми харесват. Защо така изведнъж? Родителите харесват, но майките искат да отпишат децата си от моята група заради тебе. Какво общо има нейната група с унази? Апа майките в такъв случай не са ли родители? Защото тя вика родителите те харесват, ама майките не. Значи има родители, ама има и майки. Значи бащите майя харесват, ама не заради педагожките и умения. Значи аз съм вкарал сексуален контекст. Може да прави хубави свърка. Чакай. Като голод! Остави на пресни! Госпожа Христова е тук набъркана, нали? Нещо си правила там по семинари, чух, това онова. Ясно, мислих, че... Ясно! Кво, значи, кво? Решаваш да се откажеш от преподавателските ми възможности, нали? Парите гледаш, така ли? Да. Не. Парите гледаш ли? Да!
Удоволствието си удоволствие, ама... Питай ме, пич. Парите гледаш. Да, но... Бе, тя даже не е изчака да довърши, тя директно знаеш отговора. Защото то очевидно какъв е отговор. Да. Значи много майки започнаха да отписват децата си от детската градина заради тебе. Ама в този епизод въртат един и същи сценарий, смисъл един и същи реплики, вече в продължение на 8 минути. Когато ме повикаха в дирекцията, помислих, че ще ме повишат, защото се справя много добре. Един час по-късно, Светла отива да вземе децата си. Казах ли ти, че нищо не става от тебе, бе? Казах ли ти, бе? Светла разказва всички събития от последните часове на своята майка, но за съжаление не среща никаква подкрепа от нея. Добро утро! Шокиран съм! Христина неволно чува разговора им. Какво става? Видя ли как си скръсти ръцете на slow motion? Няма да се извина, колко пъти го казвам. И сега какво правим? Баба ти колко пъти? Писна ми вече. Писна ми! Новата ми песен да отидете да я слушате. Пусна бъд. Но е също. Какво правим сега? Без пари, без работа, ами мой шофьорски курс. Кво като ще умрат от глад и няма да имат пари? Шофьорския курс! Толкова ли беше трудно, майка ми се извини на семинар? Всякто останал без работа и без пари и ще умрем от глад с брат ми. А и между другото ще умрат от глад, ама шофьорските курсове са по-важни. Глупава бе, много глупава тая моята дъщеря. Тя чакаше да дойде нейния момент, тихо, спокойно. Ама това е, децата ще страдат вместо нея. Обаче баба Весела е измислила една работа, ще оправи шофьорската книжка на Хрисито. Ама баба Весела какви ги върши? Според мен тя не си харесва веждите и затова. Весела съжалява, че внучката й не може да си плати шофьорските курсове. Весела решава да уреди за внучката си почасова работа в издателството на Таня Христова. В издателството на тия, дето уволниха майка й. Ами ако разбирате си ми дъщеря, какво ще как ще разберат бе, бабе? Ти си с друга фамилия, ти си с фамилията на баща. Ай, не приличаш на нея. Не, не е с фамилията на баща ти. И двете са деспотови. Верно, те го казаха да. В началото. И нали се видяха на семинара? Добре, че вчера я видях тази обява за работа. Издателството на семейство Христове е много подходящо място за нашото Хриси. Нашото Хриси, това е кученцето им. Семейство Христови приемат Хриси. Да, а чакай, е сега ще видиш как протича интервю за работа в Съдбина Кръстопът. Ти сигурно не си бил до сега на интервю за работа, но нищо още няма. Е, как да не съм бил, бил съм. Къде? Ти нали учиш? Е да, ама пак. Ти разбираш от маркетинг. Да. Кои са елементите от маркетинг микс? И в края на краищата пък ще си изкара пари за шофьорския курс. Как? Много ще се радваме да почне тук работа. Вашето издателство е наистина на ниво. А кой ходи на интервю за работа с баба си? Ти не ходиш ли? Не. Баща ми е разказвал, че преди много години някакъв много смотан дошъл на интервю за работа с майка си и тя им била донесла соленки и сладки. Благодаря. И за нея ще бъде просто удоволствие и аз като нейна баба много ще се радвам. Дано я харесате, смятам, че ще се справи. Тук се едно да булка продава. Дано я харесате, ако тя не ви допадне... Имам още 3-4. За нас ще е чест, така да се каже. Благодаря, благодаря за хубавите думи. Мисля, че е подходяща за работата. И как го реши това? Ученичката, де тя се още учи, идва с баба си на интервю за каква работа е подходяща. С две думи, това, което ще се налага да правите, е да се грижите за срещите ми, да организирате срещите ми, напомняте за срещите. Добре, че на телефона има едно приложение, казва се Reminder. А ти мисля, тя колко е шокирана. Да ви дам обата, която трябва да се попълни и обещавам, че ще кажа две добри думи за вас пред жена ми. Две добри думи? Много яка! Супер парче! Ако бяха три супер парче, брат! А жената не беше ли там като се... Пред... Това не е ли жена? Ами да! Тя така седи в сенките отзаде, като герой в Наруто е. Ти гледал ли си Наруто? Да! И какво си гледал от Наруто? Ми преди да почнеш Шипуден. Значи това деца давали по Jetix. Да. А, благодаря. Ето виж, това ще е твоята работа. Okay. Благодаря много. За мен беше удоволствие. Мисля, че ми беше успех. Приятно. Те не моли дойдоха в неговия апартамент. Не, не, това има офиса на издателството. Нищо, той сега си тръгва. И се отива в другата стая се за това. Господин Христо, нашите благодарности. Благодаря, довиждане. Опа! Кой прави така на интервю? Точно ли Ливанова? Ама те затова толкова лесно взеха, значи аз ако хода някъде вече на интервю, ако ми се наложи, нападай директно, директно нападай работодателя. Е такива млади момичета искам да работят за мен в издателството. А тя една дума не каза, той сам напита, ще спраш ли с това и тя Той и видя, че тя убедителна. Майка ми определено няма да подскочи от радост, като разбере, че работя за Красни Христов, но пък баба ми е права. Фамилиите ни нямат нищо общо и никой няма да разбере. Фамилиите ни нямат нищо общо. Защото ако тя беше Георгиева, онази беше
Гергекова имаха нещо общо, щяха да заподозрят. Светла също има нова работа. Тя е поела ангажимент да работи като детегледачка. Нейната първа клиентка е приятелката Изабела и синът и Дани. Светла има свободен ден. Светла! Какво се прави, като идвам да ви посрещна? Ей, сестра ми има гадя. Какво, няма нищо лошо. Какво? Тя не си пише да ги видиш. Така ли? Браво. Ей, мамо, айди сега кажи гаджето откъде е. Покани го това момченце в къща, се запознаеме ли е голямо? Оня работодателя ли е гадже? Не мога да ти кажа. Що да не ми го покажеш? Пием с него по кафенце, по чайче, каквото пие, ако ще пие биричка. Биричка на 18 години. Това ли е гримната? Ма тя тая грима много скъпа. Леле! Леле! Тя магазините ли обзавежда? My precious! Леле! Две седмици по-късно, Светла все още не се е запознала с приятеля на Христина. Един ден, докато Светла оправя дрехите на дъщеря си, която в момента не си е вкъщи. Те така започнаха изречението, че мислих, че ще покажат дъщерята. Тя подпитвала Чезар дали знае повече подробности за приятеля на сестра си. Той играе тенис на маса там, като майка. В дрехите, оставени за пране от дъщеря й обаче, и очаква голяма изненада. Чака, че вече не знам. Излез мамо за малко. Чака, че не са на смет. Ко? Сестра ти къде е? По любов. По любов. А, добре, добре. Моля ти се, отиди да случиш. Моля ти. Отиди да случиш, той е ли вече малко голям за такива неща? Не знам как да реагирам, намерихте за бременност. Ама негативен ли е, положителен ли е? Може да, дори да не е използван. Дъщеря ми бременна. Не знам, сега отивам в мола, ще я убия. В мола има много камери, не смятам, че е подходящо. Светла пристига в търговския център с намерението да говори с дъщеря си Христина за положителния тест за бременност. В подземния паркинг тя случайно се натъква на дъщеря си. А защо така ходи? Взима за моите. И на нейния приятел, докато те се целуват. Ама от всички места в мола, точно в паркинга ли решиха да се натискат? Христи, ти ли си бе, маме? Ще кажа какво правя тук, ама ти какво правиш с този измикяр? Измикяр? Ама той, верно, двете думи бяха яко парче. Страшен педофил. Той ли е? Да бе, да, той е. Ти познаваш ли тази? Да, ама ти какво правиш с него, бе? Това е майка ми. А това да не е твой приятел? Това да, запознайте се. Моля? Запознайте се. Да, не е женен. Ами женен е, ама те много добре се познават и дъщерята знае, че те много добре се познават, защото беше на онзи семинар. Бяхме се разбрали, той първо да се раздели с жена си, след това аз да кажа на майка ми. Въпреки, че в един момент ми беше доста тежко, исках да изподеля, но просто не можех да си го позволя. Тя нали работи там от две седмици? Кога имаха време да се сближат, пък да правят секс, пък тя да забременее, пък той да каже, че ще остави жена си заради нея. Петък, събота, неделя. И плюс това, толкова е по-голям от тебе. Ай, ти знаеш ли това? Първо на първо, тя работи при нас. Че това оправя неща. Да, що работи при тебе, можеш когато искаш да използваш за всичко. Излъгахте, да. Трябва ми пари, трябва ми шофьорска книжка. Ти запусна работа, изгониха те. Какво да сторя? Заради нас шофьорска книжка, така ли си се стоя? Не, работя в издателството заради шофьорската книжка. Стоя съм заради гривната. Малко да ги структурираме нещата. Как стана, бе? Как стана, добре, бе? Няма никакво значение. Мен тази ситуация ми е изключително неприятна, така че вие се разбирайте двете. Теб не искам изобщо да те виждам повече. Каза теб, коя от двете имаше предвид? Ми той малко е така гледаш. Нещата приключиха, като знам кой е майка ти, като знам какво тя ми причини на мене и на семейството ми, нямам повече работа тук. А какво причини тя на него и на семейството му? Просто дигна един скандал в края на семинара. Най-малко очаквах, че дъщеря ми ще се замеси с този галфон в такава любовна интрига. Най-малко. Хай, плюс това той заслужаваше да му откъсне главата, обаче това не е моето ампула. Защото жената не е богомолка. Виж какво намерих вкъщи. Така, тест за бременност. Какви с тия глупости, бе? Бремена си, значи тук ви излиза, че... Стига с тия глупости, не ме интересува. Кой си бремена? Гледай, две чертички. Бремена си, тя го гледа се едно, очаква там да пише и пола на бебето. Бремена си. Кой си бремена? Две чертички, там и пише името. Кой знае с кой може да бъде друг? Моля, аз съм единственият човек, с който може да бъде. Моля? Е, винаги антагонистът в съдби на кръстопът за такъв някакъв. Това не е мое, не го пипам. Какво каза? Казах, че може да бъде от всеки друг, ако е твой изобщо този тест. Не, тя го е намерила в кофата и си го е прибрала вкъщи. Това е много нехигиенично. Ти много добре знаеш. Ти си единственият човек, с който някога това съм била. Аз не го знам. Човека най-вероятно е правил секс с нея за пръв път. Сега как да го кажа не вулгарно, няма как. Отворил я преди две седмици и подозира, че тя след това е почнала наред. Така че не е негово бебето. Така че довиждане от мен, нещата приключиха. Ама... Оправите се вие. И повече утре изобщо не искам... Безрамник. Утре никва работа. И повече утре не искам, изобщо не искам, утре никва работа. Ама тя...
Това част от работата ли е било да... Ами явно е било. Той е заплашвал, че ако не спи с него, ще уволни. Спал е с него, той е забременил. Утре е в работа. Без съм, че Христия не ми е казала, че Светла е майка. И сега ме обвинява, че съм бил баща на детето й. Това е абсолютно невъзможно. Що пък да е невъзможно? При какви обстоятелства това е невъзможно? Невъзможно е, ако нищо не се беше случило между тях. Да, тогава щеше да е невъзможно. Видя ли какво съм направила? Благодаря ти много. Чакай, къде тръгваш? Чакай, трябва да говорим с тебе. Остави ме, Мира. Какво съм направила? Значи бащата на детето, когато разбира, че тя е бременна, каза това не е мое уволнение си, обаче тя се сърди на майка си. Минало ясно. Ейко, заминава се, кого интересува? Ти не си първата, моето момиче. Естествено, че не. Той е женен най-малко. Еми как? Вика, ето замина си, аз на негово място щях да ги помета. Точно сега, когато всичко беше перфектно и беше наред, когато бях възнамерила да споделя на Красен, че съм бременна, тя се появява, всичко отива по дяволите, гонят ме от работа, ще остана без пари. И книжката... Красен ще отиде. Аз не се съмнявам това, че той ме обича. О, не! Той буквално не каза. Чизни, иначе... Той ме обича, ще гледи. Манева. На Христина й предстои да научи нещо, което двете жени дълго време се пазили в тайна от всички. Ма тази не е интересна, искам да видя бабата как ще реагира на новината. Тя бабата ще така. Изчезва. Не, бабата много ще се радва, че той е забременил. На малко. Ела, седни. Ела, че вече не мога да се оправя с нея. Тинейджър и това. Виша как театрални, че някаква. Какво стана? Имам температура, оставете ми. Добре. Ама това не е на хубаво. Няма никаква температура. Тук ми къса нервите. Ако няма никаква температура, пак лошо. Няма да ти кажа. Бременна е. Питай, от коя е бременна? От дядо Коледа. А, от дядо Коледа. Дядо Коледа дръжки. От Красен. Кой е Красен? Да, Красен Христов ли? Точно, от същия. Да. А, така, добре дошла. Благодаря ти, мамо. Красен Христов ми напомня на мене прочут писател. Всички го обичат, обикновените хора му завиждат и забременява момичета. И ти ли така правиш? Не. Но ми напомня като излъчва се на мен. Моля, пак заповядай. Добре дошла в клуба на самотните майки. Ти знаеш ли, че Красен е баща на моето дете? Дани. Мале, той епизод вече съвсем е... Софийския бик. Той какво прави, бе? Пише книги за семейно щастие. Колко от семейства е създало, но са нещастни. Дани, който познаваш от бебе от съвсем мал. Красен Христов. Е негов баща. Видя ли какъв латино звук? Ту-ду-ду-ду. Ама аз казвам това като някаква сапунка. И сега пристига и бабата й. Кой е тоя Красен, бе? Не можах да повярвам, когато Изабела мяка ми казаха, че Дани е нейн син и на Красен. Е нейн син? Това никога не може да бъде. Това е родила, ама със сигурност не от нея. Не знам как са могли да кричичко това от мен през цялото това време. Е, в тяхна защита тя не ги е питала директно. Плащаме по 800 лева издръжка. За да си трая. Добре, това е хубава издръжка, обаче той ако не признае детето в продължение на няколко години, тя след това няма как да го осъди, защото тия неща си имат давност. Аз и съдебен спор гледам понякога. Ма тя каза 800 лева да си трая и ходи разправя на хората. Нейна защита до сега добре си я изтраяла. Аз няма да оставя детето ми да расте в лужа и да се задоволявам с някакви 800 лева на месец. Да, поне 1000 трябва, баси. Тя се задоволява, защото преди това с нещо друго се е задоволявала и ето сега. 800 лева. Поне 1100. Още малко. Чакам Изабела си тръгна, за да ме види. Отивам, намирам го и ще го сложа на място. Ръката ли си хапеше? От яд. Леко. С кое леко? Преди малко. Е, сега ще го поставя на мястото му и са... Не очаквай, че ще прибегне към насилие. Как не си? Аз съм бремен от тебе. Нищо не съм ти обещавал. Моето момиче, тук да не сме на пазара, бе! Тук ли е пазара, бе? Нали то уволнихме, всичко знам за тебе! След случката с Христина в мола разказах всичко на жена ми. Няма как, аз съм такъв човек, който разказва всичко на нея. Разказах за лудата майка, разказах и за Христина, за това как всякакви неща измислят само за да ме приклещат във ъгъл и да ме накарат, че... И да ме... че едва ли не съм осеменил цяла България. Това то не бяха циркове по семинари, циркове в офиса. Където отидеш цирк. Жалби. И тая малката изобщо няма представа с кой ли е била, те да ме обвиняват мене, че аз разбираш ли съм е забременил. Знаеш ли с кой е била малката? С дъда Стълфъков. Ма вие сте болни хора, бе, махай се, бе, парцалинче. Айде, разкажи ти. Чули какво каза? Не пипай. Каква е Изабела, бе, моето момиче? 2 годишен син има от... Тъпя ти мъс! Абе, стига си, мисля глупости! Абе, стига му, измисля ми си! Дали в този момент другия син на тази случай? Нали преди малко каза, отивай да случиш? Ще умереш!
мета тук целият квартал с нея. Моля да се разкара. Тръгвай преди да не станало късно. Айде, пътя, чао, чао. Стига бе, простачки. Тя му дари един последен хит, но пам! Хедшот. Значи в предната сцена ще го поставя на мястото му и сега тук си тръгва. Много добре го постави. Толкова съжалявам, че не послушах и не повярвах на майка си още в самото начало. Нищо от това нямаше да се случи, ако бях повярвала. Нищо нямаше да се случи, ако бях послушала. Ма то реално ти не си и казвала. Тя разбра накрая. Не е за първ път всичките от качалки да идват и да ме обясняват. Той е като рапърка, не е за първ път. Не, това е Диона. Рапърка с наклонности да стане нещо повече. Не е за първ. Сега хората, като имаме малко повече възможности и айде да даваме пари на всяка луда, която решила, че е бременна точно от Краси. Тя припаднала ли е там, се беше хванала за кола. И сега Изабела, Мизабела, Доновска, Деневска. Говори ми нещо, маз. И тя почва да ги изреш всички. Изабела, Виктория. Идея си нямам. Както и да е, от мен пари няма да видят. Това е край. Цифтарка. На следващия ден след случката пред дома на Красен. Ето я! Моя любим герой се завърна. Ето я, Лили. Скандалът им обаче е прекъснат от внезапното посещение на Изабела Донова. Ей, това момиченце ми съсипа живота. Знаеш ли, че Краса ми се обади тук, що е ще спре издръжката на детето? Знаех си, че заради пари идва. Ти не предприемаш нищо. Не дете съм нищо! Детето ти седи без име 2 години. Та, но? Наистина не знаем как се казва детето, затова може и да е без име. А тя как му вика? Ей, чш, ело бе, чш, е. Няма значение, няма си моето какво ще му обясняваш? Парите ли са важни или достоинството? Парите. Както казва... А, на тебе парите ли са ти важни? Както казва директорката на детската... Да. Тя беше толкова категорична. Еми как да не е категорична? Ма то е за парите! Но... Да. Още на следващия ден след скандала с Изабела, Светла я кани отново вкъщи, за да изподели какъв план има. Трябва ти кажа, вчера ходих в лабораторията за ДНК проби. Ще взема един комплект. Представям си как Лили Иванова отива в лабораторията. Дата един комплект. Трябва да пробваш. И как ще му я вземе тая ДНК? Част по главата! Ама то зависи каква точно ДНК проба. Може да трябва генетичен материал. И като го спипаме на место, лично ще му взема ДНК пробата. А и къде ще го спипаме на съжена? Нали работех за тях? Правих им резервации за ресторанти и... Тия много обичат да джиткат тенис на маса в тази къща на този диван. Опери, театри, всеки петък, вечер в един и същи ресторан в 6 часа. Ей, тук наблизо. Ма тя 2 седмици работи там. Как успява да си направи такава... Статистика. Да. Хайде, моля те. Добре. Ще стане. Наистина ли? Ще стане. Красен трябва да признае бащинството на децата си. Единственият начин да направим това е като накараме жена му да се усъмни в него. Те му носят ДНК тест, който излезе, че детето е негово и жената гледа. А, не, не. То такъв ДНК тест трябва да се направи, когато те съдат и съда да назначи ДНК тест. Смисъл съдята. Те така не могат да отидат и сами да го направят. Е, после... Ще кажеш, че бабата не може да открадне още един тест ли? Еми, искам да кажа, че бабата сега може да вземе от него генетичен материал, обаче след това да даде в лабораторията материал от друг човек и да се окаже, че той е бащата. Абе, влизаш много подробности, да. Нямаме толкова време. Вече е петък. 4-те жени отиват в заведението, в което точно както е казала Христина, намират Красен Христов и жена му Таня. Еба си хора с възможности къде ядат. Жените са твърдо решени да притиснат Красен и да го разобличат пред неговата съпруга. Таня Христова е изненадана от случващото се. Весела Деспотова взима инициативата в свои ръце. Я ми дай, Аз представих, че ще почне тя да говори да. Я ми го, дай! Тук с вас, какво се разправам? Когато няма какво да криеш, край на ти да не си пил? Няма проблем. Не, не съм пил, разбирайте на здравица. Не каза само една на здравица, ама след на здравицата какво се прави? Пие се! Значи сега чисти епителни клетки ще ти взема на тебе. Отваря устата. Отваря устата. Айде сега да видим. Не, никой не се бъзи като човек. Сигурно това на нея е било фетиш. Ма мен ме кефи как той се кара, нали, такова супер, много се ожесточи. Няма да дам тъсто, това е остатък. И така, добре. Както аз твърда. Се разправите веднага, защото... Подвори ли всички червенци? Подвори ли всички червенци? Отвори, баба! Айде, баба! Айде да видим кой е тати! Браво на момче! Браво! И от тук директно в лабораторията. Отиваш на спокойна вечеря, петък вечер с жената и изведнъж идват 4 жени, 3 жени, едно дете и една ненормална баба. И почва порай! Директно в лабораторията. Като и ти си сигурен, че не е твой син, защо ми даваш по 700 лева на месец? Аз? За детето.
Ето пари искат, стана ясно. Тя изобщо не каза това. Та жената на Красен си чува каквото иска. Тя не чува, ти не видя, че седеше отзад и той все пак трябваше да й каже две добри думи за... Да. Той ми ги дава тези пари всеки месец за детето. 800 лева. Това е абсолютно измислено. Мисля, че всички не трябва да се прегледат при един общ психиатър. Че... Сега почва да ми ека вече, ето е изключено. Какво ви казвам? Да. Добре. Таня, ще видим той ще се е последен. Довиждане. Тя се гръм и трясък. Тя вече няколко пъти я виждаме така да тегли по една майна. Довиждане. Всичко хубаво. Това е моята гривна! Ей, най-накрая, малко съмнение да се покарам! Значи, може децата да не са негови, ама това е нейната гривна! Той е пакъв е лумпен, защо подарява на любовницата си гривната на жена си, нали? Е, да няма да дава пари пак за нали, имат възможността! Какво прави? Мам, долна крадла топ! А тя как е откраднала гривната в офиса ли си я държи? Нямате вид на госта ви крайния. Ай, без да ме обиждаш, моля те. Не ме обиждай, не ме обиждай. Не ме обиждай. Вече и аз не знам какво да мисля. Тотално се обърках. Аз ли съм луда, те ли са луди, Красен ли е прав? Виж, има три възможности. Или тя е луда, или те са луди, или Красен е прав. Три седмици по-късно. Резултатът от теста е пристигнал. А три седмици по-късно, не месец. Виж, избързала е. Какво е това нещо? ДНК тест. Резултатите от ДНК теста на моя син. Таня, моля да се остави го това нещо. Това, знаеш, че те не са верни. Има едва 99,9% точно бащинство. И добре, като не са верни, тогава защо изобщо трябваше да дадете? Можеш да кажем и пил съм. Типа на един ДНК тест ли вярваш? Да. Можем да го погледна все пак преди да ми кажеш дали са верни или не. Добре, но не вярвай. Представяш си, каза и не вярвай, сега се оказват отрицателни и тя а! Така хора, накрая на епизода сме, добре щракай, накрая на епизода сме, обаче ми свърши батерията на DSLR, затова се налага да продължим с телефон. Точно и така. Жив статив. Да. За пръв път в този канал използваме истински жив човек за статив. 99,99% бащинство, мисля, че имаме печеливш. Значи казахме 99,99%, което е като на намаление на тиган в някои супермаркет. Какви си тия намаления? Е, като събереш 5 точки, лепиш ги там в албумчето и 99 лъва. Лъва. Значи, Краси... Таня, това са глупости. А, ти печелиш едно брачно дете, нашето с теб. И така като гледам, печелиш и две извънбрачни. А най-интересното е защо забравя от време на време, че говори така. Да, понякога почва да миека. И мисля по съдебен път да се разберем за нашото. По съдебен път да се разберем. Таня, не ги слушай, това са глупости, това не е вярно, това може да е фалшиво даже. Всъщност би могло да е фалшиво, защото те на собствена воля го занесоха в лабораторията и Красен и жена му даже не знаеха дали са го занесли, така че... Значи, моля те, престани. Да са ти честити, дечицата. Да, ти чести тя. Не чу ли да са та чувствата? Колко лъта има в това изречение, напишете в коментарите. Точно така. Краси, пожелавам ти всичко най-хубаво, само не знам как ще ги издържаш тия деца, защото всичките... Аз ти казвам, че тя прибира парите. Чакай, ще чуеме. Нашите финанси са мои. Както Таня, моля ти се стига, нека знаят. Да го говорим преди това. Както всички знаят, аз сега, че тя вечерно време прави така шац и ги прибира. Ние изобщо не знаехме. Ако обичаш, искам да млъкнеш, защото си една долна межитурка, която не заслужава дори да се оправдае. Забелязваш и как тя нямаше никакъв транзишън в позицията. В емоциите. Както си беше 100% зад гърба му, така изведнъж смени за една секунда. И сега става приятелка с тях и почва да ги финансира. Е, така. Да. Толкова ме е срам пред тия жени, че просто не знам какво да кажа. В момента, разбираш ли, че си някакъв... Извинявайте, че ви прекъсвам. Сега видяхте ли, че аз не съм луда, нито моето семейство е лудо? Тя обаче продължава да си докаже, че нейното твърдение от началото на епизода е правилно. Макар, че кой остана без работа и без пари? Тя. Ей, той. Мисля, че има един луд в случая и това е така наречен ми съпруг. И ние така мислиме. И сега се включва весела, бе, и дъщеря ми не е заради. Това и дъщеря ми не е. Надявам се, че ще има възможност да се издържа дечицата, които така с кефе са творил. Ние също се надяваме да си признае децата. Ако всичките финанси са на жена му и те сега се разведат и той ще бъде безработен, така че ти 800 лъва. Не, той ще получава издръжка от жена си и той ще плаща... Е, защо детето ще остане при жена му? Каква издръжка? Да не сме САЩ, че мъж, сам мъж ще взима издръжка от богатата си жена. Живот и здраве, искам да ти кажа нещо. Искам да ти кажа, че роди... не ми е такова. То само тя остана да е такова.
Въпрете, така че искате. Бъди подготвен и за това. Много ми е интересно, обаче с какви парички господина ще се издържа децата, защото аз мисля да си взема авторските права на книгите, които му написах. Тя е била гоустрайтър. Как така ще си вземе авторските права на книгите, които тя му е написала? Смисъл, нали той е бил автор? Тя да може да извади, ако има оригиналното там, ако го е писала тя, има файла и така нататък, може да докаже. Ама то е подсъдимо, дори това да правиш. Принципно закона за авторското право е такъв, че когато ти сътвориш нещо, няма как някой да го представи за свое. И няма как ти да предоставиш на някой правата, че той го е написал. Той може да взима приходите от него, но няма как той да стане автор. Да, ние сме ютубъри, моля да. И когато си останеш без пукнат грош, както та взех, е така и ще върна. Как ще се издържаш децата, моето момче? Те злорадството страни. Кога ли ще осъзнаят, че той няма да им дава пари сега и оная ще се стане без бил? Те са да искат. Да, да, да. 8 месеца по-късно Христина е родила здраво момиченце. Семейството и приятелите извеждат бебето на първа разходка в парка. Виж как си сложила очила Лили, мамо, да не я познаят. Аз обичам тишината. Радост, голяма радост е това, бе. Това децата да те радват, бе. Дъщерята добре, внучката добре. Трябваше да кажем, дъщерята добре, ма внучката добре. Малкото лилинци да го изядеш. Лилинци ли се казва? А, на баба си кръстено. Радвам се, че всичко вече се нареди. Вече си имам работа, дъщеря ми е щастлива. Като я снимат на фона на планината, изглежда като народна певица. С Дани вече сме част от едно голямо и щастливо семейство. Дани си има полусестра, а аз имам него, което за мен е най-голямото щастие на света. Ама друго са си 800 лева. Ама за тебе парите ли са най-важното? Толкова съм благодарна на прекрасното семейство, което имам. Сега всичките ли ще ги изредат да кажат едно и също? Прекрасно е да имаш дете и семейство, което те обича. Но ми скефи като пуснаха бита на музиката и тя засили количката се едно ще дрифти. Всяко дете има право да знае кои са неговите родители. Защото семейството е всичко. Колко сърце раздирателно, направо ще се разплача. Ами това беше днешния епизод, хареса ли ти? Беше доста колоритен, напудрен, ефирен. Ефирен, да, наистина беше... Участваха доста известни личности в него. И това, което разбрахме, че парите най-важното ли са? Точно така, това се спомена след всички тези ценности, които бяха показани, даже и книга за семейството. Какво се оказа накрая? Издръжката. Да. Това беше епизода... Ти мъци за парите ли го правиш? Да. Хората ще потвърдат да видят колко апгрейкове има това видео. Колко реклами слагаш. Можете да се абонирате за канала и за канала на Дени можете да намерите пред. Да, има и мърч и предишното видео. И това беше всичко. И да слушате Писна ми, защото почти сме на 1 милион. Писна ми! И пау! Така, пази се от лисици, чао!